Уилям Бъд Пост е човек, който през 1988 година печели над 16 милиона долара от лотарията в Пенсилвания. Звучи като сбъдната мечта и то при положение, че когато печели, в банковата му сметка има 2 долара и 46 цента. Обаче, вместо да промени живота си към по-добро, Бъд започва да харчи безконтролно. Например, купува си самолет, без дори да има лиценз да го управлява. После си купува имение, абсолютно без причина, просто от газария, и инвестира в какви ли не абсурдни бизнеси, които фалират за месеци. Но това е само началото. Личният му живот се превръща в тотален филм на ужасите. Брат му наема наемен убиец, за да го отстрани и да наследи парите. После следват съдилища, дългове, драми с бивши приятелки и горе-долу всички в живота му започват да го преследват за пари и да го съдят, за да вземат дял. В един момент Бъд дори стреля по човек, който му иска пари обратно. Пари без план и без умение да ги управляваш просто не решават проблеми. Те ги умножават.